41% са намалели приходите на общините през месеците март и април спрямо същия период на миналата година, показва проучване на Националното сдружение на общините. То е проведено сред 82% или 217 от 265 общини. Най-голям е сривът в данъчните постъпления в големите общини, които са областни центрове. Загубите се изчисляват на общо 159 милиона лева. Очакванията са до края на май да надхвърлят 200 милиона. В същото време общините са успели да намалят разходите само с 44 милиона лева. Заради усилията на местната власт да запази заетостта в общинските предприятия и дружества, чиято дейност беше спряна заради епидемията, прогнозите са за ръст на разходите до над 242 милиона лева спрямо периода от март до май миналата година. За мерки срещу коронавируса общините са отпуснали 6 милиона лева, което е 0,4% от постъпленията от собствени приходи. От сдружението посочват, че прилагането на процентно съкращаване на разходи в бюджетната сфера би предизвикало масови съкращения на работещите в най-засегнатите от кризата общински предприятия и дейности и би довело до значително натоварване на държавния бюджет с обезщетения за безработица.